Здравейте, хора, аз съм Хакера БГ и днеска ще играем The Last Day on Earth и бум, ще направим един евент, ще отидем при този Worked Ship, да видим какво ще ни се паде. Ще се използвам. Опа-та-та! Пристигнахме. Маля, 24 градуса по Целзия. Уху! Там е лято, бе. Та. Е, ако ще кажеш го пуснеш, а? А, така, майде. Ох, те са толкова лесни, че... Аз ще се бия и те си умруш. Не искам си хабя. Сопата. Е, те всички ме видяха, бе. Штам, туп. Гай, ти почти нищо не правиш. Бенг. Айде. На баня. Добре, тук няма. Ай се. Сники стил. Готови ли сте? Туп. И сега. Да видим. Имаме едно. Да видим какво ще ни се пъде. Да, бе! Стига, бе! Аз съм луто, бе! Невъзможно! Цяло е! Ти си пиян! Въх, невъзможно! Вау! Падна ми се! What the fuck? Вау! Ето хора, когато сте про, като мен, не, шегувам се. Трябва да събера малко такива, pumpkin seed. Те преди бяха carrot seed, ама заради новия апдейт ги прекръстиха вече. И морковете вече са тикви. Вече всичко е тиква. Вече има една каска, която тиква. Не се спомням колко армор беше. Май 8 ли? Сега, това няма го махам. Штоинг! Иначе бях планирал да направя клип как отивам и премазвам някое от жълтите места. Но явно ще се отбиеме до вкъщи и ще премажеме смъглър кампа. А, тук има евента с моторите. Сега оттам ще се взема нещата и ще ги оставя. Ще ви покажа колко добре съм се подготвил. Тъй. Штоинг. Гледайте се. Опа. Бум. И сега слагаме ето това е тук. Ще прибереме за сега. Това няма го прибираме. Торче го взимаме. Ще прибереме разашката. Сидовете засяваме. От, не тука. Штоинг. Сега тука оставяме сидовете. Въжетата също сега ще оставим.
Не бе, не аз се взем душ. Не искам. Така. Това прави. Добре, ще сложим това като броня, това като броня. И съм... Готов ли съм? Прекрасен съм. Сега, вземи си. Бла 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 брени. Ей това. И ще спърля клипа, за да няма бла бла бла, защо го правиш. Та хора, сега ще излезе и... Airdrop. Ще отиме да вземем нещо от него, някое оръжие. Да ги намачкаме. Сега. Понеже съм се сложил сопата, ще махна. Понеже и сега ще дойдат едни. И ще сла... The Big Boss. Ей, сега ще дойдат едни. Ето го. Приятел. Махай се, приятел. Мозъче. Мачете. Дъски. Добре. Ходим си. Бай. Have a great time. Боровинки. Да вземай сега. Мам. Да се похюна. И съм готов. За бой. И ще се върна, когато вече... И хора, завърнах се, почнахме квеста. Сега къде се мазно зомби? Ето те. Бабо! Къш в момента, къш! Къш, бе, бабо! Поне тихо! Няма моите... Тука... Джун помага. И... Вес! Не да заобиколиш. Не казах поне това да е. Чакай. Йес!
Завършихме квеста. Благодаря ти. С тях ще се хилна. Да се взема бухалката. И да видим какво има в този съндък. Плюс. Тъй. Време трябва ми се така. Штрак. Штрак. Якето. Weapon crate! Тауе! M16! Хора, това е най-якия епизод. Това е най-якия епизод. Не може да отречете. Не можете да отречете. Имам си бирам. Дай да изпиме една бира. Чайте, кой сега да припикаме? Ковчега, точно. M16. Е, това стана много як и много як епизод просто. Епизод просто муци. Чай, толчо ми е така, това ми е така. Какво да махна? Не искам да изпивам алкохола. Ай, ще юзна бандинга. За да взема... Ироните. Какво мога да се направя по всяко време? Ама... Че ли набояш ми трябва? Не, няма ми трябва. По всяко време ще я намеря. И да, хора! Смятам това да бъде за този клип. Стана доста интересен. Надявам се на вас също да ви е харесал. На мен много ми хареса. Станаха много неща. Паднаха ни се две яки оръжия. Ужас. Можете ли повярвате? Ай, ще изгледам клипче и ще се върна като го изгледам. Уц! Добре, потеглям към вкъщи. Юху! Толкова много неща. Аз не вярвах. Честно, аз не вярвах, че ще ми се падне Емка. Тук някакво да разтоварвам и тук вече ще разтоварвам. Емчицата майка. Това. Мачете. Това. Въх, колко оръжа. Тия ще се ги сваля. Ще ги запазя. Ще разберете за какво и за къде. И сигурно вече от други ден ще кача нов епизод на The Last Day on Earth. Малко почивка да си дам, че много се видях във взор с напоследък с клиповете. Тъй, оставяме музика, оставяме зъбът. Оставяме алкохола. Боят. Ехо. Боя. Ей, тук са. А колко ми иска за да бъде десам един съндък в черно? Ако е било 5 ноша седна. Добре, хора, аз и сега след малко ще се върна в бункера и ще взема на боя. Не в бункера, дето аз днеска бях с вас. Хакера БГ играхме да вас да я унър. Надявам се клипът да ви е харесал. Знаете процедурата. Палец нагоре, абонирайте се. И до скоро, също споделете с...